Здравейте хора, аз съм Максим и днеска ще играем Brawl Stars. Хора, аз искам да ви кажа, че аз снимах клипове как отварям съндъци в Brawl Pass, но клиповете ми се изтриха. Аз изтеглих друго приложение за снимане и надявам се да не се изтрият. И хора, искам да ви кажа нещо. Аз ще си създам нов клуб. Нека да започваме. Така, пишем си името. Ще напишем m.m.t.it и пишем някакво описание. И така, моят клуб ще се казва m.m.t.it или YouTube. Welcome I'm.m.t. Добре дошли, аз съм m.m.t. Само 3 късмет. Това е, значката му ще е червена коронка и ще се иска да имате 10 000 купи. Аз искам да съм спрота. И това е. Отворен е клуба, можете да влизате. Създавам го. Създадох си клуб. И сега нека да почнем да играем с Джанет. И така, започваме. И така, ето го. Опа, получи ми се. Спраут. О, не, той ще ме убие. За малко да ме убие. Така. Четвърто място. Хора, това е нещо интересно. Така, опа. И го убихме. Yes! Ние сме прота все пак. Плюс 10 купи и плюс 136 жетона. Дори вече имаме 19 408 купи. Сега искам да поиграем за Едгар и да направим 600 или 700. Най-малко днес ще направим 650 купи. Аз вече си имам и това. Така, започваме. Той има 583 купи. Бил съм 600 купи. Сега ще убием... той си тръгва. Джеси тръгва. И сега ще я убия. Не, Емс. Ще убия нея. Опа, победих. Уби. Има Рима. Получавам 2 купи. Още 90 имам 19500. Малко ми забива интернет. Аз и сега ще го убия. Няма да мога, той ще ми избяга. Това е страх. Това е страх в мене. Не е било истински леон. Там има някой. Дет му Би. Някой я нарича Би, а някой Би. Някой Би просто. Сега ще убия. Не, моят.
Тук има някой. Добре, няма никой. И сега ти умираш. То, тук има някой, това съм аз. Така. Сега мисля, че някой ще умре. И аз познах. Това точно не съм аз. О, не. О, айде, оп, айде, молица. О, успях. Тя сега ще ме убие. Тя ще ме убие сега. Тя ме убие. Отдалеч. Получавам 6 купи. И 88 жетона. Аз и сега ще мина още една минута. О, искам да мина това. Аз стигнах до последното ниво, както виждате. И сега ще се опитам да го мина. Ще взема един герой, който е много силен. После ще продължа да минавам с Едгар. Ще взема... Кой да взема? Как мислите? Ел Примо. Аз знам един бък, как да го бъгна и да го минем. Не знам дали работи, то отдавна са го измислили. Май са го махнали този бък, не знам. Така, първо искаме да викнем боса. Аз искам да го викна. Бос, ела, бос. Човек, моля се, бос. Ела. Не, той сега ще отиде при тях. Бос. Ела. Айде. Ела, бос. Само да не ме убие. Защо той отиде там? Защо ще отива там? Тя се да бъде лесно. Той стана зъл вече. Той стана зъл. И сега ще умра. И отива там, където искам. Трябва ни Ел Примо, за да го бъгнем. Искам въгъла да отиде и там да го... Вие ще видите, ако стане. И да, той отива въгъла, моля се. Стой си там въгъла. Робот, бос, както и да е. Ела при мен, пам, ела тука. И сега той може да му бе... Добре, няма да можем да го бъгнем. То може и в другия ъгъл да го бъгнем, надявам се. Ела при мене, бос. Босче. А така. Ей тука, насам. Оле, той става много зъл. Той направо се дразни, че ще съществуваме в момента. Така ще си бъде цялата игра. О не, не, умрях. Моля ти се, живей, искам да живееш, Не можахме, това е най-трудното. Добре, ще поиграя Едгар. Едгар, ела при нас. Се избера така. Тук има някаква карта. Какво? Карта, окей. И да се изберем това. И нека да започваме. Няма да мога да направя 650 купи, колкото направя хора. Колкото направя. Той бърза да отиде в центъра. Ние ще го победим. Аз надявам поне. О, благодаря ти, Дайнамайк. Много ти благодаря.
Не, моля се, не. Не, никакъв случай. Никакъв случай. Хайде. Няма да се тимвам с нея. Така го правя. Нарочно. После като дойде до мене и умира. Така. И сега ще ме убие. Сега ще отидем при Пайпър. Пайпър, идвам. Ти си силна. Умна. По-точно. Аз ще убия да знаеш. Ще те убия. Тя иска отдалече. Тя не е по-умна от мен. Аз имам това от Бърл-паса. А тя там ли била? Аз просто не погледнах къде е отишла. Не, тя ще ме убие. Да, тя ме убие. Получавам 8 купи. Плюс 80. Това. Добре. Още 50 купи до 650. Убихте! Ха-ха-ха! Отиваме в центъра или не отиваме? Убихте! Да. Yes. Убихте, да. Сега и ти ще умреш. Те са срещу мен всичките. Добре. Окей. Не съм против. Да, благодаря ти, Сту. Или Стю, както и да е. И да, той ме уби, поне взех второ място. Вече съм 606 купи. Поне да направя 500 купи. 19500, да. Ей така. Поне така да направя. Там, ето и там, където, ето и там. Не, там няма никой. В храстите. Да, няма никой. Тук знам, че има някой. Приведяме си. Може да има някой, не, няма никой. Аз знам как да победя Франк. И така. Вземам си това и отивам да убивам. Не. Колко съм глупав. Минус 7 купи. Защо? Защо? Той има... Сега ще убия и не. Обърках се.
Защо? Защо? Добре, мисля, че това ще не бъде последната игра, защото нямам време да снимам, аз все пак снимам 20 минути. Игра, надявам се да спечелим в тази игра. Да направим 600 на Едгар и в други епизод в Brawl Stars ще направя 19500 купи. Пък на Едгар ще направим 700 купи, ако можем, ако имам време. Едгърчето ми. Търъм. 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 И аз качам. Добре. Аз мога още една игра да поигра. Последната вече наистина. И надявам се да направя 600 купи. Не, човек! Той се подиграва. Сега ще ми скочи. Добре, поне няма биеш. Така. Той ще ме убие. Той сега ще ме убие. Не е интернета ми. Как? Той как ме удра? 5-то място. Хора, получихме 2 купи. Надявам се в други епизод да направим 700 купи или поне 650 купи и 19500 купи въобще, общо. Аз съм Максим и айде, чао хора, късмет!